Виждаме опити от всякакви страни да се блокира правителството. Разделението е голямо, залогът е голям. Това заяви академик Николай Денков и допълни, че госпожа Габриел има желание да се види крайен резултат. Аз ще се опитам да минем, доколкото е възможно, спокойно през тези препятствия. Мисля, че и госпожа Габриел има желание да има крайен резултат, но няма да е лесно. Смятате ли, че изнесеното ще повлияе на авторитета на парламентарната ви група? Вижте, винаги съм бил на принципа прави каквото трябва да става, каквото ще. Дали ще повлияе или не, зависи как ще чуят и как ще прочитат хората това, което се изнася. Според лидерът на Движението за права и свободи сме свидетели на тотален разпад на държавността. Всичко, което се случва, е много жалко. Всичко се разпада. Не функционира нормално нито власт по Конституцията на България, нито законодателната, нито изпълнителната и съдебната. Затова от Движението за права и свободи предлагат свикване на Велико народно събрание. Всеки записва всеки. Всеки разнася всевъзможни компромати. Представете си само как изглеждаме пред очите на нашите партньори и съюзници от НАТО и Европейския съюз. Заприличахме на анимационна държава. Нарушители на Конституцията на Република България, на законите на страната, нарушители на граждански и човешки права в страната, се правят на моралисти и морални съдници. Лидерът на БСП Корнелия Нинова заяви, че всички тези записи, които се вадят, пречат на истинския процес, който трябваше да е бюджета. Ето 10 юни тропа на вратата вече. Той не е минал на първо четене. Кой бюджет? Този на Радев ли, който е абсурден? И аз мисля, че никой няма да го подкрепи с 6,7 дефицит. Удължителен. Това означава служебния кабинет да изтегли този, да внесе удължителен. Нов ли, който ние тук ще преработваме по някакъв начин? Всичко това, което отстрани се случва, прави невъзможен истински, решаването на истинския въпрос на държавата и на хората. Нинова е категорично, че Радев бави втория мандат, за да управлява още.